Безвъзмездно стопанисване на имотите, върху които се намира развлекателен парк Леденика. Това бе единодушното решение на местните сенатори на провелата се редовна сесия на Общинския съвет. Предложението до Министерски съвет ще бъде внесено от областния управител на Враца. Управлението на земите край пещерата и сградите на посетителския център и амфитеатъра ще бъде за срок от 10 години. В момента те са собственост на държавата. Общината имаше право да ги стопанисва 5 години след края на дейностите по скандалния проект, чиято цел бе изграждането на туристическа инфраструктура и парк в района на пещерата. Те приключиха през 2016 година с окончателното плащане на проекта. В момента развлекателният парк се стопанисва от общинското предприятие Спорт и туризъм. 24-ма са служителите, които са ангажирани с туристическите услуги, обслужването и инфраструктурната поддръжка в обекта.